оня да се махне отпреде. Чуповете е по-тежко, гледай става по-тежко. Аз ти казвам, тук е най-яко. Искам, искам да завърти тук. Да, че ги скъпе. Скоростната ски как му е в краката, брат, и върти дипа. То ще се поизкъпе. Но кардана му е на 2 сантима от кръка се. Яко! Браво! Елой! Вътре ще бъде газ.